Здравейте хора, в днешното видео ще ви кажа, че вече имам истински YouTube канал и там ще снимаме Fortnite, Roblox и Minecraft. И здравейте хора, аз съм Алек Алексиев и това ми е първото видео в YouTube. Днес ще направя видео, за да ви кажа какво ще правим в моя YouTube канал. Така, нещата, които ще правим там е, ще играем футбол. Също така ще рисуваме, ще играем футбол и ще правим футбол. Какво? Левски спечелиха футбол. Това гол ли беше? Беше, да. Брой си ги. В мрежата са целиш. Да влезе в вратата. А това гол ли беше? И това е. Да видим бащата ли е дошъл. И какво става хора в днешното видео? Ще ви покажа как ще скачам. И какво става хора в днешното видео? Ще ми първото видео, в което ще правим гейминг видео. Абонирайте за канала, цъкнете камбанката. Нека започваме. Хора, какво става хора в днешното видео? Ще отваряме Minecraft фиксата. Абонирайте за канала, цъкнете камбанката. Нека започваме, имам я. И така, здравейте хора, вие отново сте канала ми. Днес ще ви покажа как отварям бисквитка на Squid Game. Aldair. Uдар на Aldair!